са заслужили доверието ми, моят мотор и моят автомобил. Както е заслужило доверието ми и горивото, което избирам. Новият бензин Eco Racing 100 със 100 октанова формула за повече мощност, добавка за отстраняване на отлаганията, модификатор за намаляване на триенето и антикорозионен протектор. Бензин Eco Racing 100. Повече мощност, повече страст. Бензиностанции Eco. Сигурни за всеки литър.